Ето пред вас е един малък кръгов ускорител, който е толкова малък, че е по-скоро четвъртик. В ъглите тези оранжеви части са магнити, които изменят посоката на снопа. В правите части снопа може да бъде ускорен, след това посоката се изменя и така нататък. Сега какво прави точно този малък ускорител тук? В левия ъгъл на зданието, където ние бехме сега, започва предварителното ускоряване на протоните. Но в другия ъгъл, там в дясно, има един втори линейен ускорител, където започва предварително ускоряване на оловни ядра. Оловни ядра, защото в течение на един месец всяка година ЦЕРН ускорява в новият ускорител от 27 км не протонни снопове, а снопове от оловни ядра. Оловните ядра са атоми на оловото, в които електроните, които са наоколо, са инжектирани. Няма електрони. Тоест това, което остава, са само протоните и неутроните в ядрото. Защо ЦЕРН прави това? Защото след ускоряване на оловните ядра, когато оловните ядра влизат в взаимодействие с много висока енергия, протоните и неутроните от двете страни се смесват, и не само протоните и неутроните, но най-малките съставни части, които са кварките и глюони. И това създава в течение на една частица от секундата една форма на супа от кварки и глюони, което се нарича плазма на кварки и глюони. И физиците мислят, че тази плазма, кварки и глюони, това е първичната материя, създадена веднага след големия взрив. Тоест големия взрив е създал кварки и глюони, които отначало са съществували под формата на кварк-глюон плазма. И ЦЕРН възпроизвежда това, за да изучи плазмата на кварките и глюоните, но също така по какъв начин кварки и глюони са се групирали, за да образуват частиците, и частиците са фактически са били образувани в тази кварк-глюон плазма. Това не може да стане с протони, понеже в два протона има много малък брой кварки и глюони, поради това използваме оловни ядра. Сега, да се инжектира електрона от водородния атом, за да остане само протон, е сравнително лесно, има само един електрон. Но около ядрото на оловото има 82 електрона. Не е много лесно да бъдат инжектирани и това изисква време. Там в Ол-1 те започват по същия начин с разряди, но тези електрически разряди могат да инжектират само 27-28 електрона, и за другите електрони снопа трябва да премине през специални филтри от карбон, от въглерод. И тези филтри от въглерод постепенно спират другите електрони. Но понеже това изисква време, те трябва тук да инжектират оловните ядра, около които няма вече електрони, в този малък ускорител, да добавят още, за да се създаде сноп с добри качества, с достатъчно голям брой на оловни ядра, и когато снопа е добър, снопа се изпраща точно както протоните в другите ускорители, където ускорението продължава. Тоест, протоните не минават. Тук беше машината, която произвежда протоните.
След това ето този линейен ускорител, оранжевият ускорител 40 метра дълъг. И след това протоните се инжектират в един кръгов ускорител, който се нарича бустер, само 160 метра обиколка. В този бустер трябва да се формират добре тези пакети, отделни пакети от протони, за които вече ви говорих. 4 см дължина всеки пакет, разстояние 7 метра между пакети. Това става тук. След това снопа се инжектира в най-старият ускорител, протонен ускорител, 630 метра, който е тук пред вас. И какво има вътре, вие може да видите на това голямо фото, което е окачено там на стената. Ускорението тук продължава до най-високите възможни енергии. След това снопа се изпраща в един втори ускорител от същия тип, но вече много по-голям. 7 км. Сега, този ускорител е все още на повърхността. Този ускорител, суперпротонен синхротрон, е първият, който е 50 метра от нивото на Земята. В един тунел 50 метра. Ускорението тук продължава и най-накрая протоните се инжектират в новият ускорител 27 км. Но новият ускорител има два снопа, които са ускоряват в противоположно направление. А всички тези стари ускорители са прости ускорител само с един сноп. Поради това новият ускорител трябва да се запълни най-напред в едно направление и затова са необходими 17 минути и половина. И след това същото в противоположното направление. Още 17 минути и половина, това прави 35 минути и след това в течение на 20-25 минути ускорението на протоните продължава в новият ускорител. Тоест след около 1 час вече можем да имаме снопове с достатъчно висока енергия, за да започнем взаимодействията между пакети. Сега, всяка среща между два пакета ще даде приблизително около 20 взаимодействия. Тоест 20 протона от един пакет ще срещнат случайно, статистически 20 протона от противоположния пакет, ще произведат взаимодействие, ще създадат нови частици, които влизат в детекторите. Около точките на взаимодействие имаме детектори, вероятно вие ще посетите някои от тях. Всички други протони в двата пакета се разминават. И двата пакета преминават един в друг и продължават да циркулират в ускорители от 27 км, защото от началото и можем да ги използваме тези пакети в течение на дълго време, 15, 20, 25 часа понякога, защото от началото трябва да се инжектира във всеки пакет най-малкото 100 милиона протони. Ускоряването започва с 100 билиона протона във всеки пакет. Поради това имаме за достатъчно дълго време. Сега има един пакет всеки 7 метра. Ако разделите 27 км, това дава приблизително 2800 пакета в едно направление, 2800 пакета в противоположното направление. Ако вземете един пакет в едно направление, този пакет ще направи 11 000 оборота в секунда в 27 км. Кръгчето, толкова повече заявки обработва даден компютърен център. Значи, колкото повече зелена част от кръгчето, толкова повече заявки са обработени успешно, изчисления, докато червеното, това което е обработено с грешки. Например, ако сложим да видим подробностите, 95% от изчисленията е завършени успешно в ЦЕРН.
като цяло са 25 000 за последните 24 часа. Значи връзката между компютърните центрове я виждате и точно как данните пътуват между различни компютърни центрове. България също е на картата, обаче сме малки, но все пак има си Софийски университет, Благоевград имаме нещо, но... нямаме. Но основно, понеже сега ускорителна частица на работи, данните не са чак толкова много, които трябва да се анализират, затова по-малките центрове, като в България, ние не работиме с грида. Но основната идея е от всеки по нещо, тъй че и ние помагаме с малко, но помагаме. И като цяло, цялата работа е доста глобална, като основно, естествено, Европа с Щатите. Щатите и още от Азия, Япония, Корея са доста активни в изчисление. Южна Корея, нали? Естествено. Те Северна Корея имат проблеми с захранването. Така. Шега беше, да. Значи, Heating Servers на английски, докато долния етаж е тия библиотеки от касетки с магнитни ленти, плюс диск сервер, които са с хард дискове, всичко за запазване на информация. Тоест тук са изчисленията, а информацията се пази на по-долния етаж. Значи, като погледнете, Голямо, там е малко 12 тонни. Какво да разправи? Само 12 Това е всъщност по диагонала на ускорителя и сега ще слеземе долу да видите експеримента. Ще ви разкажат колегите, аз също ще ви опитам да ви разкажа. Какво ви е интересно? Колко души сте точно? 48. 40. Смене 49. И с Добре, значи ще ви моля да се разделите на групи от по 12. И всяка група ще получи по една, такова като бач такъв, който да седите по групи от 12, това ще ви помоля, 12-13 души. И всяка група ще бъде съпроводена долу до експеримента. Ще може да снимате багажи, чанти, никакви надолу, храна също. Нямаш джапанки никой, надявам се. Не го удари тока? Не, няма ток, не се притеснявай, нищо няма. Няма ток, няма радиация. И Монблан не се вижда много хубаво, но тук има страхотна гледка към Монблан, само просто да едно по-обед се Къде се падат? така в тази посока, гледате, изток. Зад сградата. Зад сградата, да, но просто сега е малко мъга, това е жура. Ами, айде да слеземе по групи по 12 и първата група трябва да вече... Най-много 35 минути. Тоест на 4 пъти, т.е. другите няма какво да правят през това време. Може би ще дойде колега да ви разказва тук вътре в палата. Добре, окей. Тоест по групи се разделят. Те, айде 12. Може да снимате навсякъде, каквото искате. 12 аз май съм 13. Каквото апарати, каквото искате да снимате, няма... CMS, Извинявай. първо, знаете какво е CMS, не? Смисъл или не? Обяснявам ли какво е CMS? Обяснявам. Да обяснявам. Добре. Значи, давайте по-остана само да мога да вижда там хората, ако трябва. CMS е един от експериментите, при които се сблъскат протоните. Значи, ускоряваме протоните, първо в линейен ускорител, след това в поредица от кръгови ускорители, в елици, когато се ускорени както трябва да ги сблъскваме един с друг. Това сблъскване става на няколко места на елици, едно место е тук 100 метра по земята и около това място, където се сблъскват тези протони, имаме апаратура, с която измерваме какво е станало, като се сблъскват тези протони. Апаратурата в този случай се казва CMS. CMS е съкръщение от компактен ионен соленид, което с две думи означава, че
формата на експеримента е селенит. Компактен, защото всичко е събрано в възможно най-малко място. Мионен, защото освен всичко останало измерваме миони. Оттам нататък, как измерваме частиците? Вие колко сте мнение, кой по-спе? 14 години. Добре, като вас? 8. 8. И аз не научила. Научите физика изобщо? Добре. Това е заради лошата реформа в образованието. В 9-ти клас се почва физика. Аз не се Ясно, добре, значи ще обяснявам за хора, които не знаят физика. Съжалявам, ако някой дали. Така, какъв е проблемът тук? Проблемът е, че трябва да измерим от мястото, където се сблъскват тези протони, излизат някакви частици, които са най-различни. И проблемът е, че различните частици можем да ги измерваме с различни уреди. Значи проблема е, в смисъл, както да кажем, представете си вълни. Ако имате телевизионни вълни, обаче ако нямате телевизор, няма как да ги засечете телефон. Ако имате GSM, няма как да гледате телевизия от телевизионните вълни. Трябва да имате GSM вълни, за да може да хващате GSM. В същия начин и ние, за да мерим миони, ние трябва мионни камери. За да мерим някакви други частици, да кажем, за да мерим енергия на частици, ни трябва калориметър. И ние ги събираме всички тези уреди в едно, за да можем да измерим всички възможни частици, които излизат от този сблъсък. Това нещо става под земята, след това електронните сигнали се качват горе. И горе, ето сега ще ви покажа къде е контролната зала. Там всеки един детектор се управлява и всичките данни от този детектор се координира за тяхното записване на дискове и ленти, след това в централния център в ЦЯП. Елате да ви покажа там отделните детектори. Някой, ако иска да ползва това, Сега може ли да влезе? Пауза. защото не е ясно, не? Какво става въпрос? Какво е? Ето това. Още малко навътре Да. влезем всички. Ето тук влизат протоните от едната страна, а от другата страна излизат, така да се каже, от стената и се сблъскват по средата. Имаме 4 основни детектора, които са това е треков детектор, това е електромагнитен калориметър, това е адронен калориметър и това са мионни камери. Всички частици, които излизат от сблъсъка и са с достатъчно дълъг време на живот, оставят следи тук, оставят електромагнитната си енергия тук и адронното тук. Какво означава това? Значи, примерно, електрона ще мине през тези кабели, ще оставя всичката си енергия в електромагнитния калориметър. За разлика от, да кажем, пион, който ще мине през всички, ще остави енергията си в този. Тоест, ако имаме трек тук и енергия тук, това е пион. Ако имаме трек тук и енергия тук, това е електрон. Ако имаме трек тук и трек тук, това е мион. И по този начин различаваме всички основни видове частици. Всичките тези кабели, които виждате тук, цялата тази информация. Защо се отдалечават повече, защото по-малка маса? Кои? Мионите? Защото те не взаимодействат с тези тук, които са детекторите, а и с по-дълго време на живота. Така, всичките тези кабели, цялата тази информация, ще ви покажа, идва ето тук в този контролен център. Сега... Sorry. Само гледайте да не пречим на хората, които минават. Общо взето, всяка една група от монитори са отделни поддетектори. И съответно, за всяка система, когато всичко работи, си има отговарящи хора, които седят тук денонощно
на смени и гледат всеки един тикток как работи. Основно това се координира. Може ли само да направите нещо? Да. Основното, значи всички тези хора, които отговарят за всеки един тектор, са координирани от един основен човек, който е началник на смяната. И всички решения минават през него. Той трябва да е наясно с всяко нещо, което се прави в експеримента за момента. Изчекайте само за момент. Par contre, après, je redescends. Ah ouais. À chaque fois, je redescends. Je pense qu'il faut regarder que je suis là, je passe l'appareil, c'est lui qui c'est ça comme ça marche. Това са част от хората, които работят по експеримента. Затова не знам дали ви говорих вече за начина, по който се влиза в LHC. Не. Значи, на всяка една точка, където може да се влиза на LHC, на който и да било място, където има някаква опасност от радиация или т.е. всеки един достъп е контролиран до LHC по няколко начина. Първо, всеки един от нас има карта, след това всеки един от нас има дозиметър, който мери дозата и всеки месец този дозиметър трябва да бъде измерен, за да може да знае евентуално аз каква доза съм получил. И съответно това се контролира централно и в момента, в който се окаже, че аз съм достигнал лимита за година, който е за нормалното население на Франция, на мен повече не се разрешава да влизам долу в кръпускорите. Следващата една година. Да, всички са за една година. Като естествено има различни класи. Има нормалните хора, има такива, които се занимават с радиация и има различни граници до допустима доза. Като за 95% от служителите на ЦЕРН нормалната доза е като за всички жители на Франция. Изключвало ли си я вече? Не. Да, но само в началото. След това нещо измеря. В момента, в който се пусне ускорител, да се знае, че долу няма никой. Защото истинската радиация е само когато ускорител работи. Много малко са нещата на ФМС, които са активни, докато ускорител не работи. Но докато работи, е задължително да няма никой вътре. По този начин ние сме сигурни, че никой не е останал. Опасност в момента няма никой. Да, той постоянно ли работи? Идентификация ли? Да. С тегло растилче. Ами бързичко да минем там, да? Ай. Да, ще ви направо може да видим. Русе е едно. Не, те са две май. Айде влизайте с другия екип. Чува, че на 100 метра. 10.
Разказвайте им горе в палатките, вземете ги тези хора, баджовете им взимаш и палатката. Ама не, те палатката от нас с баджо. Добре, спомните си. След това като влезем. Всички ни излязаха от твоите групи. Чао! И ще ви разкажа там за него. Това е един от асансьорите, през които се свалят материали. Заповядайте. Влезме някъде около 100 метра надолу от земята. Те ще влезе с нас. Влизайте всички до края, може да след да се използва асансьорът. Но да речем, ние се намираме в CMS тук, слезнали сме сега долу, тук. Това е повърхността. Това са предварителните ускорители, които не ги виждаме, те не са тук, но големия LHC е този. Това е Атлас, Алис и другия LHCb експеримент. Това са четирите. CMS какво представлява? Един, нали, доста голяма бандура е така, да ви кажа, голямо устройство, събрано от различни такива отделни части, като сега един салам нарязан си представете, като всяка част има такива сектори и съдържа еднакви детектори, всеки един от тези сектори. Всеки един от детекторите се използва за отделните детектори се използва за детектиране на отделни частици. Има свръхпроводящ магнит, който е тук, който е 4 Тесла, когато работи, значи 100 000 пъти повече от това, което ние имаме, което ние сме на Земята, в магнитно поле. И то е направено с цел частиците, които много малко живеят, когато се сблъскат протоните, не могат да се закриват. Тогава не може, трябва да се чувствате добре, искате нещо, снявате се от местото и... ще си качиме тогава. По принцип не трябва да ви оставя, но не се притесняйте, трябва нищо не работи. Имате ли се огромно или не? Не се притесняйте, абсолютно. Много ще е интересно, не се притесняйте. Има вода, ще ви дам ето, ако искате до туалетната, има отидете, пийте вода и така нататък. Ако случайно всичко... Съвсем се чувствате. Елате ви покажа туалетната къде е, да отидете, да си напръскате вода. Аз едвам стигам на туалет. Влезте всички тук. Набързичко ще влезем и ще ви разкажем части как е сглобявано и така нататък. Ето повърхността, където сме ние, където се намираме. Няма нищо опасно, нищо страшно, нито има магнитно поле, нито има радиация, нито има... малко баня. Да, и там бяхме горе, наистина, 100 метра, високо е, но сега отделните части бяха събрани горе, спуснати долу и монтирани наново. Така че съвсем грубо това е без детектор, цялата зала няма детектори. И така, това са отделните етапи. Голямо нещо, около 3500-4000 души, които са участвали, някои продължават да участват в този експеримент, са работили. Сега ще минем през залата с стигналите. Това е толкова с електроните, с различни детектори. Различни електроните за различни видове детектори, която в момента не работи, една част е пусната и така нататък. Дай да слезем. Много ще ви е много интересно, няма да съжалявам. Аз съм 150 на 100 всеки ден. Сега това е една снимка на тунела,
където ние сме горе-долу на това ниво на тунела, който е под земята, то е едно грамадно нещо, пълно с тези сини магнити. Може да направите една снимка, така се едно сте там. Да сменете си край на фона на това, да. По-близко. Снимайте се без проблеми. Всички обаче, защото няма да държа вратата. Последния ли? Да. Давайте до края и след това голямата врата отваряте, доста е тежка. И след това сли отивате където тежка е доста. Внимавайте. Айде, заповядайте. Това е вече експерименталната зала. Ще видите голямото чудо на техниката. Трябваше да дойде. Може да направите до края, може да видите. Още накрая може да видите. Значи това са отделните модалца. Ще се върнем това. Аз снимам тук на пол. Леле. Значи всеко едно от тези салатчета, да ви казах, е сглобено отгоре, е голямата шахта. Има свръхлунен магнит, който е 100 000 пъти по-голям от това на сега. Значи той долу около 108 кубически метра вода. А тук ни е отделили около 200 метра. Тоест малко за една част. Това е толкова долу от една на това. Тук е много по-голямо известно. 50 мегавата едно. Това се отделили. Много хора, в година и 99 се започна. И така нататък. Той си една от спестителите на най-древно. Значи сега пак аз... Айде сега. И пак по същия начин нататък. Сега, на този слид ще видите какво има в новия ускорител Айлаши. Вчера вие посетихте Линак и видяхте началото на ускоряването, като се започне от бутилката. Сега ще видите края на ускоряването на протона. Какво точно имаме в ускорителя? Има два типа магнитни модули. Големи магнитни модули. Първият тип са тези сини модули, един от тях е тук. Тези модули са 15 метра дълги и държат 30 тона. И след това има един втори вид големи магнитни модули, които вие ще видите малко по-късно, там отзад. И ще продължим малко посещението в това направление. И ускорителят е точно това, което виждате тук. Модули като този, които са инсталирани в тунела, 100 метра под земята, които са съединени заедно и които покриват напълно 27 км. Това е структурата на ускорителя. Тези модули най-напред бяха развити тук в ЦЕРН, защото беше необходимо да се измислят много голям брой нови технологии, за да могат да бъдат построени. И работата върху тези нови технологии започва тук в ЦЕРН преди много години, 1983-86 година. След това се трябваше да построи прототипи, за да направи тестове и да види как работят тези нови технологии, но най-накрая модулите бяха построени от големите европейски индустрии. Не беше възможно да се построят тук в ЦЕРН. Модулите пристигнаха от Германия, Франция и от Италия.
Модулите пристигаха тук в ЦЕРН в течение на 3 години и всеки модул беше тестиран на този стенд, който виждате тук. Това фактически е една зала за тестиране на модулите и те могат да тестират тук 6 модуля от тази страна, но също така 6 модуля от другата страна. Стенда е симетричен. Какво има в модулите, как те работят, какви тестове бяха проведени тук, това е което ще ви обясня малко по време на вашето посещение. Сега ви имате тук пред вас един истински модул, който е отворен от тази страна, за да може да видите какво има вътре. За съжаление, вие не можете всичко да видите, но някои части ще ви покажа по-късно, по време на посещението тук в тази зала, но това, което веднага може да видите, са двете тръби, вакуумни тръби, в които двата снопа частици се ускоряват в противоположно направление. Но нашият ускорител не е линеен, а кръгъл. И поради това е необходимо непрекъснато да се подбутват сноповете от едната страна, за да могат да се задържат на тази кръгова траектория. Ако това не се прави, сноповете веднага ще продължат в направление на правата линия, ще пробият тръбите и ще ги разрушат, защото енергията на сноповете е извънредно висока. По какъв начин можем да закривяваме траекторията на сноповете? С магнитни полета, но извънредно силни магнитни полета. Магнитното поле вътре в тръбата трябва да достигне до 8 Тесла. Тесла е единица за измерване на силата на магнитното поле, но 8 Тесла никой в света не употребява такова магнитно поле. Тези магнитни полета са създадени от магнитни бобини, които се намират непосредствено около тръбите. Вие не можете тук да ги видите, но по-късно по време на визитата ще ви покажа тези бобини. И за да се създаде това извънредно силно магнитно поле, трябва да се инжектира в магнитните бобини много интенсивен електричен ток. До 13 000 ампера. 13 000 ампера това означава, че температурата на бобините ще се повиши много бързо и ще разплави бобините, ще ги разруши, и за да се избегне това, трябва да използваме явлението на свръхпроводимост. Това означава, че температурата на бобините трябва да намалее почти до абсолютната нула. Абсолютната нула е 273 градуса, а под нулата на Целзий. Това е най-ниската възможна температура. И при тази температура съпротивлението на кабелите в бобините по отношение на електричния ток, който е инжектиран, почти напълно изчезва. Това е точно явлението на свръхпроводимост. И бобините ще станат, кабелите стават свръхпроводими. По какъв начин температурата се понижава? Използваме течен хелий. Хелия пристига в ЦЕРН като газ, ЦЕРН трябва да купува огромни количества хелий. Тук в ЦЕРН хелият е втечнен и студен след това, и след това инжектиран в модулите. Хелият циркулира през цялото време, за да понижи и поддържа тази извънредно ниска температура. И когато температурата на хелия започва малко да се повишава, хелия трябва да се извади, да се изпомпа, за да се изстуди наново, за да се инжектира наново. Това се прави непрекъснато и системата работи като хладилник, какъвто всеки има вкъщи. Същите принципи, само че разбира се температурата е много по-висока. Сега, тук вие не може да видите тези бобини, за което говорих и които ще ви покажа после, защото непосредствено около бобините е това тяло от желязо, което се нарича, как се нарича?
Като метал. Или ярем, или ярмо. Едно от двете думи. Която най-добре. Кое жената е руска. Или си спомням. Както и да е. За метала ли говориш? Да, за метал. Какъв е метал? Ярем, защото... Знаете ли какво е ярем? Ама никой не знае. Ярем, ако имате два вола. Това е ярем. Ние нещо по-научно мислихме, че зато и не го свързахме. Ярем, това се казва магнитен ярем. Защо магнитен ярем? Защото трябва да води, да? Нямам друго, до 2 часа няма. Добре. Значи, ако може след това да се Добре. Ярем, защото това желязно тяло води магнитните линии. Както ярема води блок. Води магнитните линии, за да ги затвори магнитните линии на двете бобини, за да ги затвори вътре в модула. Няма магнитно поле, което излезе навънка. По-късно ще ви покажа разпределението на магнитните линии. И което е най-важното, този ярем трябва да даде необходимото направление на магнитното поле в двете тръби. Например, ако магнитното поле в тази тръба е насочено нагоре, в другата трябва да бъде надолу. Движението на протоните в противоположно направление и това създава върху двата снопа магнитна сила в едно и също направление върху двата. И тази магнитна сила, която е перпендикулярна на движението на протоните, тласка през цялото време сноповете от едната страна и ги задържа на тази кръгова форма. Нормално в училище на времето и това се изучаваше като правило на дясната ръка. Това просто правило, ако се изучава е приложено тук. Трябва да се изстудат бобините. Но не е възможно да се изстудат само бобините, защото това магнитно ярмо, или магнитен ярем, този магнитен ярем е веднага около бобините. Всичко това е заедно и трябва да се студи всичко това заедно. Резултатът е, че имаме 40 000 тона. Отляво един друг модул отдясно и ето как модулите са съединени. По какъв начин са съединени? С сварки между метали. Ето ги тези сварки, вие може да ги видите много лесно. Но тези сварки, разбира се, трябваше да бъдат перфектни, идеални и бяха тестирани с най-различни методи. Ето тук имате отново, може да видите, една от линиите за разпространение на електричния ток. Втората линия е там отзад. Това е една от тръбите, вакуумните тръби за снопа. За втория сноп е отзад. И най-вече, вижте тази структура като акордеон, която е навсякъде тук, там отзад и даже отвън. Тази структура е необходима поради огромните изменения на температурата. Модулите, разбира се, са били построени при нормална стайна температура и след това температурата в ускорителя слиза почти 300 градуса по-ниско. Всеки модул, 15 метра дълъг, сините модули, се свива 4 см и половина и всички метали, които видяхте вътре, ще се изпочупат. За да се избегне това, измененията са тук. По какъв начин? Тази структура е направена така, че когато температурата се понижава, тази структура ще се разшири. Когато температурата се повишава, тази структура се свива и по този начин това, което е от двете страни в двата модула, почти не се движи. Също така тези линии, електрични линии, те имат тук две части,
два слоя, които не са съединени. Когато температурата се изменя, тези два слоя се плъзнат. И подобно за тези тръби има една част тук от тръбата, която е отдясно, не е свързана с другата отляво, се движат така, по-добър. Ето как този проблем за огромните изменения на температурата беше разрешен. Фотографирайте въпроси, да ще ви кажа няколко. И след това пак хоризонтално, вертикално. Хоризонтално, вертикално. Ето, това е. А другите тръгнаха може да бъдат. Теските бобини са това, което виждате, още веднъж, значи до това. И това, което е отгоре, още веднъж отдолу. Тоест това е точно 25% една четвърт. Както ви казах, тук по-добре може да видите тези кабели, които са в това направление. И когато температурата е близка до абсолютната нула, тук може да се инжектират 13 000 ампера. А ако използваме стайна температура, трябва да имаме кабели от мед за 13 000 ампера. Значи това е еквивалентно на долу. Само, че това е при нормална температура, това е при свръхпроводимост, при ниска температура. Тоест ЦЕРН замени тези кабели с това. Ниобиум титан. Ниобиум титан 50-50. Специално тук исках да ви покажа. Ето тази структура от стомана, която е около бобините и която ги държи заедно, когато магнитното поле нараства. И тази структура, тези листови от стомана... Яремчето ли беше това? Ярема е наоколо. Преди ярема, но това също фактически това е част от ярема. Да, защото виж двете глави влизат точно така. Но освен това има и тази част. Да, сега, както е така, прилича на ярем. Чисто визуално. И тези листови от стомана са върху 27 км непрекъснато, за да държат заедно бобините, които иначе ще бъдат разрушени. Сега, най-накрая, тук пристигаме при ускоряването на частиците, защото всички тези големи магнитни модули, които видяхте там, не могат да ускорят протоните. Магнитните полета само направляват сноповете. Магнитните полета могат да изпратят снопа наляво, надясно, нагоре, надолу, да го закриват, да го фокусират, но не могат да тласнат частиците напред. Протоните се ускоряват само с електрични полета. Тези електрични полета, за да ускорят добре протоните, трябва да имат специална форма и тази форма се създава с помощта на такива метални кухини. Кухини, защото вътре няма нищо. Празно. И снопа, за да бъде ускорен, трябва да мине вътре. Сега имаме два снопа, значи имаме необходимост от два реда от такива кухини, паралелни, един ред за всеки сноп. Тази кухина от мед, която виждате, е истинска от новият ускорител. По какъв начин сноповете се ускоряват? В сноповете винаги има, мисля, че ние говорихме вече вчера. В сноповете имаме отделни пакети. Всеки пакет е 4 см дълъг. Разстоянието е 7 метра. Един пакет
който е част от снопа и пристига тук с снопа, за да бъде привлечен от кухината. Кухината трябва да бъде отрицателна, фотоните са положителни, пакета се привлича, влиза вътре. Когато пакета е вътре, трябва да сменим полярността от отрицателна в положителна. Електричното поле тласка пакета напред към втората кухина и така нататък. И по този начин част от енергията на електричното поле се придава на частиците и тяхната енергия се увеличава. Но за да стане това, трябва да сменим полярността и с много висока честота. И честотата в новият ускорител е 400 МГц, което означава, че интервала между два пакета в снопа е само 25 наносекунди. Всеки 25 милиардни от секундата един пакет минава през кухината, за да бъде ускорен. Сега в новият ускорител имаме две секции с ускорителни кухини като тази за всеки сноп. И във всяка секция има 4 кухини, 2 и 2. И това прави, които са заедно на едно место в тунела, и това прави в приблизително 25 метра. И това е всичко, за да се ускоряват частиците. Останалото разстояние от 27 км са магнитните модули, които видяхте там и които трябва да задържат отново. Привлича, отблъсква към следващата. Ето по какъв начин. С тия два цвета се показва смяната на полярността на кухините. Yes. When have you got it booked for? When is your booking for the 3D film? I have a reservation for the 3D film. When do you want to use it? You have a reservation for one more? Yeah. This is your group? Yeah. Because there are 3 groups were lately, so probably I should say that you will first. So we have one other group that's around them. So shall I take this group up now? I don't know why this has happened. Sorry. 4 детектора. 3 са във Франция, само Атлас, този детектор е тук в Швейцария. Структурата на сайта на Атлас, зданията на повърхността, ето ние влезахме тук, но детектора и всичко, което засяга детектора е 100 метра под земята. За детектора имаме тази голяма пещера, вие вече видяхте една пещера тази сутрин, тази още по-голяма, 55 метра дълга, 35 метра широка, почти 40 метра висока, има 2 шахти, тази сутрин сте видяли една шахта, тук има 2 шахти в двата края на пещерата. Това е направлението на ускорителя и наоколо има още няколко пещери, също както CMS, такива спомагателни за електричните инсталации, за течни апели. Детектор Атлас, най-голямият от четирите, 46 метра дълъг, 25 метра диаметър, тежи 7000 тона. 7000 тона е половината от CMS, въпреки че е най-голям, не е най-тежък. Въпреки това 7000 тона, това е теглото на Айфелата кула в Париж. В средата имаме точно както CMS, имаме една тръба, вакуумна тръба за двата, където преминават двата снопа. И когато енергията е достатъчно висока, всеки два пакета се изменят се направлението, за да се срещнат
и да произведат тук в средата на ускорителя, на детектора, да произведат взаимодействие. Частиците, които се създават тук, тръгват във всички възможни посоки и детектора е наоколо, за да ги зарегистрира, точно както същите принципи, както в CMS. Тук имаме 4 слоя. Първият слой, този жълт цилиндър, се нарича треков поддетектор, да ни даде позицията, точната позиция на траекториите на заредените частици. След това следва 2 калориметра, които трябва да измерят енергията на частиците. И най-накрая наоколо са така наречените мионни камери за мионите. Имаш ли програмата? Да, беше. Проблема не знам дали обясниха. Имат втора контролна зала, която се намира в Съединените щати. През нощта, казаха ли? През нощта детекторът се управлява от там, от Чикаго. По този начин тук избягват нощни смени. Тук този детектор има само една. Часовата разлика. Тези хора какви са тук сега? Това са, аз мисля, че са повечето студенти, защото детектора не работи и няма. Vincent écarte. Non, non, mais. Oh Интерактивна камера. Интерактивна? Да. С черни. Не искахме да го снимаме цялото.
years, mankind has been